И сега мога да снимам без камера, но защото трих малко мобизена, така малко място да се освободи. Телефонът ми малко заби, но съжалявам, че играя без камера. Сега ще се оправя и новият ми скин. Добро, изстрелираш се от кирката, за си не трябваше да изстрелира. Кой се мисля, че скоро ще трябва да изстрелирам гаса на 4, но тогава... Така, сега ще започнем оцеляване в един... Бях забрал този свят. Извинете ме, но сега ще оцеляваме малко тук случайно натиснато. Или когато случайно натиснем, там отиваме. Добре, сега ще започваме. Сега ще трябва да започваме тази игра. Видял съм много геймъри и много неща. Да, но успокойте се. Ще си на камера. Мога скоро да направя влогове. Ще разбира се направя къде приятел ми направи камерата и всичко. От много време на съвсем да. Имахме, защото заради моби знае. Нали ви казах в началото на клипа, че съм го изтрил. И заради него не можах да снимам. Но нищо, вече се възстанови крачка по крачка. Крачка по крачка ще се възстанови. Добре. Я събрал за... Ще вземете ме. Бежево сега ще бъде малко. Докато оправя нещата. Извинете ме. Тук не бях правил... Тук бях направил един експеримент. Извинете ме много. Добре. Сега може... Добре. Този клип ще е за ламите и седлата им. Както знаете, ламата вече е нова в Майнкрафт и те не се ядят, а се влачат с въжета и такива неща. Затова ще покажа няколко техники да се покрива с килими, да кажа. Да се покрива с килими. И ще кажа, че те са нови тук. Сега ще разкажа малко за тях, но после да започваме първата ни лама. То ще опитомим ламата. Айде, така не. Добре. Първата лама. Ето го. Интересно се да видял съм такива лами. Добре. Време за вторият. Яхване. Той ще е изцивът, разбира се. Къде казвам някой. Нека, яхване. Вярвам, че бе живот, но... Точно така се е пуснал сървърът. Това е второто ви седло и аз не съм го виждал какво е и ми е доста интересно. Но за третата лама. И те малко трудно се отъмняват. Слон как ги удариш. Ето, имам разположение. Добре, тази поле. Това. Този черен къщенощта. Добре. Тази голяма силна. Трябва да е алфата. Лама. Най-накрая. Добре, започваме с това. О, Зоро, дойде ли зорката? Я да видим сега. Да разгледаме. Три махнахме. Сега ще го отбележа. Дали сега ще го отбележа. Тук. Зето и зето. Добре, тези цветове клин са готови. Следващата лама, яко не. Вярвам, че бе живот. Много съжалявам. Съжалявам много да ви хареса, но нещо. Следващото ви седло ще е кафявото. Вижте го. О, Мексико. Сега да го сложим и него. Моля ви, подкрепете този клип и му дайте няколко лайка. Смятам да правя малко така по-често клипове и влогове.
Добре, следващото долу ще е червеното. Трябва, че... Надявам се, моля ви, дайте ми един лайк. Моля, много се моля. За сега ме пробвали тези 6 на видео цвят. И 6 на видео мами. Те, опитам да отидем тази случайно пусната лама. Нейната лама. Тук правих няколко експеримента. Тук правих няколко експеримента. Жълчът ми. Че пък като Египет стана. Египетски килим, майк. Направо стана страхотно. Мога да правя още такива, само ме подкрепете. И ще има още такива клипове. И влогове. Неща. От началото ще снимаме малко без камера. Съжаление. Малко без камера. Докато приятелът ми не ми помогне за това. Добре. Виждате новият ми скин. Нов скин. Давай да кажа. Да ви обясням по-подробно. Взех този нов скин от едно приложение. Добре. Ще ви обясня малко после. Да продължаваме с епизода. От доста време не съм снимал и съм малко нервен. Ако някой да ми прекъсне. Това са последните няколко вида на цвят клима. Аз се, че те подготвят води си. Гледайте. И такива яхници. Може да... Лоша лама! Над тънкара бука да те изяде. Спри, ще се закопая. Та лама е доста... Чукайте. Яхване. Яхване. Сега време за жълтото, което е доста интересно. Добре, ето жълтото на цвят. Не за това, ще съм с това поред. Това да останалото се поред, знаете. Тук е, няма да издам много, но е на крипър, гледайте. Но това обичам такива неща с клими, като понякога се чуят. Това е да я съм крипърче и да ви избия. Гледайте, крипърите са много унищожителни напасти. Са ужасни. Унищожително гъдна малка тъпа напаст. Малко обиждам. Но те си го заслужават, повярвайте ми, да очакваме живота всеки ден. Тази лама ще ми забива. О, не, забравих нещо. Чакайте малко, че забравих да го отбележа. Не казах, че ще го отбелязвам и забравих. Даваме към следващата лама. Добре, следващата лама е тази. Добре, на състояние и е добра. Съжалявам. Време не можем. Най-горителата не лама, която съм виждал в Майнкрафт. Най-накрая. След малко тормоз и душата ми се изтормози да набача синкли. Следващата лама едно. И тъмно синкли. Тази беше доста лесна. Вижте, то оракъл стана. Трябва да се интересува тя клими. Слушам го. Това съм гиван как правят за такива неща.
Чувствам, че ще е малък. Къде? Защо е този? Майко! Не знах си на това. Леле, я се отива. Така че някои неща съм проверявала всички седла и сега ги проверяваме, така че някои седла и точно не съм ги проверял и съм училен за някои неща. Значи, се получили те. И защо казал, и защо и... Най-нака тази. Виждам това, но не трябва да се беше смешничко. Последното розовият цвят и последната лама. Страхотно. Сега ще те яхна. Казах ви, че ще... Казвам, че е трудно. Казвам ви, наистина, повярвайте, е трудно изкорене. Това е лама! Те са доста трудни животни. Дали не го докоснах. Тенто си долу. И това беше за епизода за тези. Съжалявам, че бях без животно. Нямаше как да ги взема, иначе до скоро. Аз съм DarkBG и ми включете един лайк.